И според мен трябва човек да намери нещото, което го отключва. Ключето. Да. Дали ще е танца, дали ще е музика, дали ще е рисуването, дали ще е нещото, което човек прави, създава, креейтва, нали, с други думи. Защото частицата от Господ, която ни е създала, е такава създателна енергия. И ти казваш, ние, нали, я държим, имаме в себе си, да я отключиме. Тоест, за да отключиме, ние трябва да даваме повече, да се опитваме да се свържеме с тази енергия. И нещо трябва да се създава. Всеки ден се събудиш, нещо трябва да се създадеш. Дали ще е манджа, нали, някакво. Трябва нещо да я създадеш и да го направиш с любов. Защото ако не го направиш с любов, първо ти нараняваш себе си и второ това нещо няма да се получи. И няма да зареди никого. Нито хората, нито планетата, нито... Нали, първо трябва да сме